Здравейте! В това видео ще научим как може да създаваме предизвикателства в DEED. Има два начина за създаване на предизвикателства. На база на ваша собствена идея или на база на идея от каталога. Как да добавим предизвикателство на база на наша собствена идея? Първо, уверете се, че се намирате в канала, за който искате да създадете предизвикателство. Натиснете връзката "Добави предизвикателство". Ще се отвори прозорец, в който може да дефинираме параметрите на предизвикателството. Нека ги разгледаме отгоре надолу, като използваме едно предизвикателство с зададени примерни параметри. Типа на предизвикателството определя какъв тип доказателство ще изискаме, за да може да се изпълни предизвикателството. Ако определим тип снимка, това означава, че за да се изпълни предизвикателството, трябва да се качи снимка или картинка. Тип видео означава, че за изпълнението на предизвикателството се изисква да се посочи връзка към видео, качено в интернет. Текстовото предизвикателство изисква да се напише текст, а файловото предизвикателство да се качи файл. Може да е PowerPoint, Word, няма ограничения от към типа на файла. Следващата опция е показване на изпълненията. Тук определяме дали всички могат да виждат изпълненията на останалите или тези изпълнения могат да бъдат скрити или да се покажат само след като сме изпълнили предизвикателството. Изберете опцията винаги, когато желаете всеки един да може да вижда изпълненията на останалите. Изберете втората опция, след като потребителят изпълни предизвикателството, за предизвикателства, които имат сравнително еднозначен отговор. Примерно, кой е най-известният манастир в България. Изберете опция "Покажи само на администраторите" за предизвикателства, където се иска обратна връзка или друга по-конфиденциална информация. В полето за картинка, ще изтрия сегашната, добавяме картинка за предизвикателството. Има изискване за съотношение, но ако качите картинка в друго съотношение, тя просто ще бъде оразмерена. Възможно е да се добави и видео вместо картинка на предизвикателството. В този случай, когато отворим предизвикателството, видеото ще тръгне автоматично. В ето това поле записваме кратко заглавие за нашето предизвикателство. В полето "Какво да направя" записваме пълното условие. Какво трябва да се направи, какъв тип файл да се качи и така нататък. Полето "Награда" може да дадем награда за най-доброто изпълнение, най-гласуваното изпълнение, изпълнение избрано от жури и така нататък. Тази награда е в допълнение към точките, които се дават за изпълнение на предизвикателството. Точки се дават на всеки един, който изпълни предизвикателството. Като в зависимост от важността на предизвикателството може да избирате между различен брой точки. Ако решите да дадете награда за най-гласуваното, най-доброто и така нататък изпълнение, може да качите и снимка на наградата. Примерно, в този случай давам награда албумът за снимки и качам снимка. В полето за срок определяме до кога може да се взема участие в предизвикателството. В детайлите може по желание да напишем допълнителна информация за условието на предизвикателството, да дадем примерни изпълнения и така нататък. Нека да добавим картинка на нашето предизвикателство, за да можем да го публикуваме. Публикуването на предизвикателството става ето от този бутон "Публикувай". След като го натиснем, предизвикателството ни вече е активно в нашия канал. Сега е необходимо да го изпратим на всички членове на канала. Ако желаем да го изпратим само на някои членове, тук може да напишем имейл адресите им. Ако желаем да предизвикаме всички в този канал, което ние препоръчваме, натискаме тази връзка, след което можем, ако желаем, да добавим специално послание, съобщение към членовете на канала. След като натиснем бутона
изпрати, предизвикателството вече е отправено към всеки един член на канала. То ще бъде получено от всеки член на имейла и освен това, те ще получат съобщение в ето тази камбанка. Това беше относно създаването на предизвикателство на база на ваша собствена идея. В следващото видео може да видите как създаваме предизвикателства на база на идея от каталога. Благодаря ви!